А? Скачи ли на бучето? Не се качвай. 9:20 и 25 някак. Хей, педерас! Абе, Бого! Хипотетично, ако те ударя и избягам, какво ще направиш? Ще я стигна. Чисто хипотетично. Ще пада на гръб и ще фърва ръката. Добре. Защото знам колко добре плуваш. Хипотетично, ако съм обещал да направим най-смешния клип за днес, за тази вечер, и ако те ударя и избягам, ще приемеш ли... Не. Хипотетично. Андерфраген? Андерфраген, други въпроси. Това го знам. Хипотетично, ако съм се... Как да? Чекай. Хипотетично. Motherfucker. Чекай се, Чекай да мога мислим, гати ганта тренировка. Хипотетично, ако съм се закъл, няма тази вечер да направя наистина смешен клип. Ако направя наистина смешен клип и хипотетично съм се заклел пред едно момиче, примерно, не знам, някакво име, Даяна, примерно, Николаева, примерно, примерно от езикът. От 9 гъб, примерно. От Гали. Че знаем кой клас е. Веро не бе? Ти ми къса. 9 Г. Какво би от гъб? Не бе. Класики Стеят. И ако хипотетично... Чекай, ако има ли хора около нас? Ако хипотетично стоиш на страна от мен. Ако хипотетично почнем още сега бягам. Ако хипотетично спреш. Ако хипотетично си фанеш рейса. И хипотетично ако... Забих. Чакай. Пери ми ръката. Хипотетично, ти си много добър приятел и знам, че ще ми простиш, ако те ударя и почне да... и ако те ударя и почне да бягаш. Знаеш, че най-добрата защита да... Значи, представи си, че... Да, че това не снима. Хипотетично, ако тя ги нямаше... И хипотетично... Нещо го изглежда. А? Не знам, мат. Хуро! И да. Ох, заболя. Хипотетично ти бех фанал крака, знаеш как ще да става? Хипотетично няма коли. Хипотетично, според казвам тази дума, хипотетично, понеже не знам какво означава хипотетично. И да. Хипотетично ти идва от хипотеза. Верно не бе, какво е хипотеза? Ей, знам какво е хипотенуза. Едно и също ли е? Хипотенузата това дългото на триъгълника. На кой триъгълник? Биваме, на... То с трите ъгли и трите страни. Да. Представяш ли си? Тупа. Триъгълник. Господин разправя каква елитна мисъл си написал на това. И аз съм си написал елитна мисъл. Пише елитен тупан. И още как. Хипотетично, като минаваш от тази страна. И все пак. Хипотетично, ако не се беше изпърдял. Хипотетично тази кола беше моя. Чай, тичам по нея. I want it! Хипотетично, ако това не беше Софийска, ако не се беше качил, защото си ми добри приятели, искаш си, ще си говориме. Защото си много приятен. Ай, здрасти, пе! Байо! Аре, чао! Хипотетично, ако си прережа гърлото. Хипотетично, ако не си говорих сам. И мамка му. I'm alone. I'm fucking alone. I'll talk to myself till I'll go home. Само 5 км. Съм много щастлив. Дъръм.